ресторантьорският бизнес е пред фалит. Това алармираха от Българската асоциация на заведенията. Освен ограниченията, свързани с коронавируса, отлива на клиенти и липсата на персонал, към проблемите се прибавят и сметките за ток. Емил Митев с още информация по темата. Емо, здравей! Здравейте, добро утро на нашите зрители. Средно с около 3-4 пъти са нараснали сметките за ток за последните няколко месеца, ако трябва да говорим малко по-общо. Ако трябва обаче да говорим в левове, това ще ни обобщи всъщност и Ричард Алибелов, който е наш събеседник днес. Какво значи това в левове? 3-4 пъти? Какво значи за едно заведение? Здравейте, като, това ще го покажем като нагледно какво значи за едно заведение. Ето една сметка на заведение в София, която е била преди повишението 8276 лева. И сметката за декември на същото заведение, не знам дали се вижда хубаво, 33763 лева. Това е една от сметките, които заляхани са сметки нашите членове от цялата страна. Насякъде е същия момент, от 6000 на 16000. А друга сметка от друго заведение? Друга сметка от град Пловдив, примерно, 16000 и така нататък. В същия този момент, значи тук виждате, че тук няма абсолютно никакви компенсации за декември месец, за най-тежкия месец. И аз мисля, че след обсъждане вчера сме на мнение, че управляващото мнозинство ще дължи отговори на българския бизнес и не само на нашия бранш, на целия бизнес, защо гласува вчера в зала против компенсации за декември месец. За най-тежкия месец в годината, с най-скъпия ток до момента, всъщност вчера управляващото мнозинство гласува масово против помощ за бизнеса. И това трябва да бъде обяснено, защото това е, меко казано, скандално. Аз не знам как ще платим тези сметки, кое ще платим по-напред. Сметките за ток, заплати, найеми. Просто положението наистина беше много тежко, но сега с тези сметки става вече и непосилно. След като се въвелха зелени сертификати, поне ви беше позволено да работите. Това оправи ли оборотите обаче за последните няколко месеца? Не, разбира се. Ние бяхме първите, които въведохме зелените сертификати. Претърпяхме огромни загуби в продължение на 2 месеца. Само и само в името това да работим и служителите ни да имат къде да идват на работа и все пак да изкарват прехраната си. И в същия момент, когато очаквахме подкрепа от държавата, всъщност ние не я получихме. Ние получихме 2 месеца дебати в парламента, трябва ли там да се ходи с зелен сертификат или не. И накрая министър-председателя, като капак на всичко, всъщност отсрочи 40 дена на прага на пета вълна, 40 дена въвеждането на сертификатите за държавната администрация. И тук някъде вече бранша дигна ръце и много от хората, които стриктно спазваха зеления сертификат, просто отказаха вече да го спазват. Аз ще ви питам, имате ли наблюдение заведението да не допускат клиенти без зелен сертификат, само и само да запазят клиентите? Когато се случи това нещо, просто хората се почувстваха предадени и просто спряха да контролират зеления сертификат. Много голяма част от тях. Пак казвам, няма как да говорим за всички. Бил съм и на места, където се изисква зелен сертификат, но просто хората се разочароваха от това решение на правителството и от тези дискусии и предприеха вече във вариант за собствено спасение. Виждам сега, че сте разпечатали дори плана, който беше представен вчера за справяне с пандемията. Да. Има и мерки за вас. Те достатъчни ли са обаче? 20% всъщност да от оборотите да бъдат върнати на заведенията за миналото година. Това са стари мерки, които бяха работещи, които с идването на служебния кабинет и промяната им, за съжаление, станаха неработещи. Едната мярка е 60/40, тя беше много работеща за хотелиерство и ресторантьорство. При 20% спад на оборота, знаете, при идването на служебния кабинет, тя стана 40% спад на оборота. Частният бизнес няма как да работи повече от месец с 40% спад на оборота, защото това ще доведе до фалит. И всъщност от тази мярка се възползват по-скоро държавни предприятия. В момента, ако видите сайта на Министерството на труда и социалната политика. Сега, тук, което виждаме, от здравна гледна точка няма как да коментирам, тъй като не съм експерт. Виждам, че в трета фаза, защото се казваше вчера, че до четвърта фаза няма да има затваряне на бизнес, е само ограничение. В трета фаза виждате работно време 22 часа. Това значи автоматично, че в трета фаза, в която сигурно сме вече горе-долу влезли, барове, клубове, нощни заведения затварят. Така, в четвърта фаза се пише, че се стига до, както се казва, цялостен локдаун, освен хранителни магазини и аптеки. Що касае помощта, 20%, това е също една стара мярка, обаче тя беше отново реформирана, според нас не за добро, тъй като се взима база оборота 2021 година, а не 2019, както беше преди. Което е доста по-слаб също. Първо е по-слаб, второ, най-вероятно управляващите са забрали, че 2021 първите 3 месеца ние не работихме. Ние работихме от 1 април.
Тоест, ние тук губиме ни 3 месеца от оборота и после най-възмутителното, което е всъщност, че всъщност ни се дава 20% от оборота, който се реализира, но се слага таван от 100 000 лева. Значи, когато ние си плащаме данъците, НАП не идва и не казва, няма да платиш повече от еди колко си. 20% трябва да бъдат 20%. Кой колкото си е платил данъци, толкова да получи. Добре, преди малко коментирахме зеления сертификат. Вие казахте, че има заведения, които допускат хора и без зелен сертификат. Това значи ли, че е масова практика това нещо? Аз пак казвам, всички спазвахме много стриктно, бяхме направили пунктове за собствена сметка в София, в градовете, по-големите дискотеки, клубове, бяхме направили собствени пунктове, където се взимаха проби преди да влезат хората в заведение. Всичко това ви казвам, че изгубихме всяко желание след решението на правителството. И има вече протести, вие ще протестирате ли свързани с тези мерки? Така като гледам всичко това, което се случва и настроенията в цялата страна, другата седмица ще има събиране на по-голямата част от страната, да видим какво ще решим, но най-вероятно да, защото ние просто нямаме друг изход. Отказаха помощ вчера, напрага сме на пета вълна, където най-вероятно ще има затваряния. Много е интересно да видим дали ще спазят обещанието и затварянията ще са за всички или отново само нашия бранш. Нямаме просто друга опция. Добре, благодаря много за това интервю. Както разбрахте, и от ресторантьорския бранш също са готови на протести. Това обаче ще се реши другата седмица заради високите цени на тока и помощите, които всъщност няма да свършат работа, доколкото разбрахме ние. Емо, благодаря ти. Само да припомним, че след като беше обявен вчера COVID плана от властта, за това какви мерки ще действат от тук нататък в страната, бяха така показани икономическите мерки, които се прилагат от тук нататък, така че надяваме се тези пари да стигнат до бизнеса.